нашия отбор. Нешка Робева, преди минута видяхме, не може да не е доволна. Към килима се приближава водачката във временното класиране при девойките, Лариса Медведиева, Съветски съюз. Едно момиче, 13 годишно момиче от Рязан, с което широката публика се запознава тук. До сега тя е участвала в международни турнири в Минск и в Познан тази пролет. Това, което би могло да послужи за пример от Съветската школа по художествена гимнастика, е начинът, по който се въвеждат в голямата гимнастика малките момиченца, децата. Изглежда, че е въпрос на система, умението на треньорките да учат на азбуката малките деца. Не сме виждали съветска гимнастичка, малка съветска гимнастичка без двигателна култура и без една чистота на движенията.